Здравейте, приятели! Искам да споделя две хубави новини за вас днес. Първата, отново подновявам своите консултации за природосъобразен и здравословен живот, с които някога започна предишния ми проект Системата Малешков. И ако усещате, че тялото ви се нуждае от рестарт, насока и вдъхновение, отново може да се запишете час. А втората новина е за всички, които не искат само теория, но и практика. Идната седмица от 14 до 18 юли ще водя специална йога фит практика в Фитнес Пулс Младост на живо, като ще излъчвам и онлайн през Zoom. Понеделник, сряда и петък от 8.30 до 9.30. Заповядайте в Пулс Младост или ми пишете на лични, за да получите линк за приложението Zoom. Всеки, който иска да отслабне, да се тонизира или просто да влезе в форма, е добре дошъл. Подходящо е за начинаещи и напреднали. А за тези, които предпочитат индивидуални занимания в удобно за тях време, предлагам и такива персонални йога практики. Ако усещате, че имате нужда да се върнете към себе си, към силата и енергията си, свържете се с мен. Пишете ми на лично за записвания или въпроси. Ще се радвам да се видим на живо или онлайн. Ако се чуете дали да дойдете, тялото ви вече знае отговора. Просто го послушайте. Благодаря ви.